да регистрираме документа като трябва и наистина да покажем каква е силата на нашия клуб, каква е силата на нашите привърженици. Само Левски. Благодаря, господин Ванчев. Очаквайте още от хора, които са тук на централната трибуна. Вече всичко е готово за началния сигнал на тази среща и веднага съставите на двата отбора. За Левски старши тренер Иван Куцуков избра да започнат. Вратаря Красимир Колев, 2 Веселин Сърбаков, 3 Валентин Дартилов, 4 Димчо Марков, 5 Иван Василев, 6 Владимир Йонков, 7 Георги Иванов, 8 Мариан Христов, 9 Илиан Симеонов, 10 капитана на отбора Емил Велев и с номер 11 Христо Йовов. Срещу тях в червено-бял екип Георги Василев реши, че 11-те ще защитават честа на ЦСКА. Те са 1 Димитър Попов, 2 Адалберт Зафиров, 3 Илия Найдоски, 4 Енгибар Енгибаров, 5 Добри Митов, 6 Филип Филипов, 7 Ристо Милославов, 8 Анатолий Нанков, 9 Божидар Янков, 10 капитана Георги Георгиев и с номер 11 Георги Донков. Първа атака на отбора на ЦСКА и това е пряк свободен удар за нарушението срещу Георги Георгиев. Топката, сами виждате, ще бъде поставена малко в дясно от вратата на Красимир Колев на около 20 метра. Дали ще има пряк обстрел? Георги Георгиев се подготвя за изпълнение. Срещу него стена от 4 футболисти в син екип. Удар на Георгиев, топката преминава покрай десния страница на вратата на Колев. Повече проблеми при сформирането на своя състав, без никакво съмнение, имаше наставника на шампионите Иван Кучуков. Може би мнозина от вас знаят, титулярният десен бранител Петър Панчев заради поредица от жълти картони ще пропусне тази среща. Тодор Зайцев е заболял, в последния момент стана ясно, че не може да застане на вратата и вратарят Пламен Николов, абсолютният титуляр в състава на Левски. Има една изненада в състава на ЦСКА, нещо, което да си признае лично аз не очаквах. Георги Василев не е поставил в титулярния екип централният нападател Петър Михтарски. Вместо него виждате в момента Божидар Янков с номер 9, който ще изпълни тъч. Топката сега е за Георги Донков. Той влиза отляво и в крайна сметка от кръка на Иван Василев тъглов удар за ЦСКА в дясно вратата на Колев. През тези първи вече минута-две армейците владеят положението, ако може така да се каже, и изпълниха пряк свободен удар. В момента виждате техният тренерски щаб начало с Георги Василев в дясно на вашите екрани. Полувисока топка и в крайна сметка ще има втори. Главата на футболист Вапсино. Анатолий Нанков ще изпълни. Шестима футболисти на ЦСКА в наказателно. Превисока топка, Колев и трети пореден първи удар. Отново Нанков. Отново висока топка, Колев този път лови и веднага с ръка подава на Йовов. Инди Баров, който макар и с номер 4, виждам в първите минути да действа на своето титулярно място като десен бранител. Инди Баров, много активен крайен защитник, с пуска на атаката. Доста спорен през този сезон в ЦСКА, но щом Георги Василев е гласувал доверие на този футболист, очевидно той очаква много от него. Йонков към Сърбаков опитва комбинация с Илиан Симеонов. Йовов преминал в зоната от дясно. Георги Донков, спортсменски, подаде ръка на Йовов. Нарушението не бе грубо. Това, което може да чувате, не е бива да ни очудва. Донков бе дълги години състезател на Левски. Естествено, преминаването към другия лагер не може да бъде симпатия на силната публика. Сега първият го удари за състава на Левски в ляво от ръката на националния Попов. Йовов и Георги Иванов към топката. Може би ще има някакво късно изпълнение.
Точно така, сега Йовов ще центрира, полувисока топка. Не можа Илиан Симеонов да я вземе. Временно атаката приключва, но сега продължава да видим как ще действа защита. Добре изчисти Митов топката и сега тъч за Лешки. Сърбаков ще хвърля. Веле. Велев в двубой с Филипов. Арамеецът се оказа по-съобразителен и топката напусна очертанието на терена. Ау! В последните си мачове от първенството и двата отбора не действаха особено убедително. Тук на стадион Георгия Спарухов, след изключително слаба игра, Левски успя да вземе трите точки срещу изпадащия тим на Шумен. Но с скромният резултат 2 на 1, противно на очакванията, пък ЦСКА направи своята първа пролетна загуба в Пловдив срещу друг аутсайдер състава на Локомотив, но това безспорно говори, че усилията на двата отбора са били концентрирани именно към тази среща. Сега топката напусна състанието на листото и тъчът ще е за Левски. А сега пък виждате щаба на сините. Най-вляво Андрей Желязков, до него Иван Кокутов. Много нерви ще хвърлят треньорите в тази среща, но е така, когато играят Левски и ЦСКА. Мачове без оговорки, мачове с високо напрежение, подклаждано и от тези така разбурени трибуни. Дъртилов. Дълго подаване. Нарушение срещу Мариан Христов. Момиров бе на 10 метра от мястото на събитието. Мариан Христов бе вдъсна. Сега път пряко воден удар за Левски. На около 23-4 метра, малко вдясно, може би е неужели капитана на отбора, ще спомня. А Димитър Попов сега изпълнява своята обязаност, като построява стената. Би не мога да пристегне ваша топката, по-назад. Това е негово право. Георги Иванов или Велев, а може би и Димчо Марков. Нормални са тези разправили при постряване на стената. Точно така Димчо Марков опитва удар, от който обаче не произлезе нищо. Все пак продължава атаката на Левски. Йонков удар. Първи удар в очертанията на една от двете врати, но без никакъв проблем за Димчо Марков. 7 минути изминаха от началото на срещата. 0 на 0. Йонков в борба с Сърбаков. Добре гардира бранителя топката и изпечели тъж за своя отбор. Видяхте неповторение и изстрела на Йонков. Сега Велев отправиран. Подаване към Мариан Христов. Ник неразбирателство в червената защита и можеше да коства много на отбора на ЦСКА. Попов сега с силен удар изпраща топката някъде пред наказателното поле на Левски. Василев чисти с глава. Няма нарушение след сблъсъка на Адалберт Зафилов и Мариан Христов. Нанков отдясно. Хубаво подаване с пета на Георгиев към Нанков. Георги Иванов се опитва да му пречи, а сега Георгиев след това анемично подаване не може да разчита на нещо повече. И да видим сега Мариан Христов има възможност за контратака. Веднага дълго подаване към Йово. Стабилна намеса на Илия Найдовски. Либерото в състава на Георги Василев. Дъртилов с глава към Георги Иванов. Съобразително седмицата на Левски успя да се освободи от опеката на Нанков. Сега малко разсеяно подаване към Дъртилов. Василев. Дълга топка за Йонов. От първата минута на срещата до сега Енгибаров въобще не се отделя от крайния нападател на Левски. Младият Христо Йонов. Може би ще представлява интереси, кои футболисти са записани сред резервите на двата отбора. За Левски това са вратарят Иванков, както и Русев, Костурков, Тимнев и Донев.
А за ЦСКА резервен вратар е Петков, а другите футболисти са Жабов, Милен Петков, Михтарски и Лучев. Йонков, топка за Мариан Христов. Много хубаво с пета подава на Велев. Какво ще измисли сега капитана? Добре пропусна и Йовов към Георги Иванов. Илиан Симеонов и Христов са в центъра. Центриране на Георги Иванов и сигурен Димитър Попов. Предизвика аплодисментите на публиката тази атака на Симеонов. Дъртилов не особено убедително продава топката с глава, но пък Донков бе в положение на Гасана. Правилно Мартинина от помощник съдията на Стангелов. Излишно да справи между двамата капитана. И Фионков преминава централната зона на терена с Диво. Митов показа, че Симеонов също го е държал за фанатите, но в крайна краща не е.